има нападам, защото ми дава 3 секунди да се приготвя да се почне да снимам. Добре. Айде, дай го. Окей, вече нападам. Бирай. Локер. И мисля, че трябва да отрежем това. Мислиш ли? Между другото, майче... Къде оригнява в YouTube как? Това ще ти хареса на Обаче, Викторе, аз правя така накрая... Адам Разум... Името ми кажеш малко, еги нещо ще ми кажеш, постакет. Ще продам на правилник. Аз се продам на черния пазар, ще си купя марихуана. Не те първа. Трябваш колко те да тръпичка марихуана. Уи! Пак стана същия бък! Пак стана същия бък! Пак се хилам с толкова много. Убий го! You done me! What the fuck? О, бъга на 69 живот. Това е втора път, дето ми се случва това бък. Добре, и късната. Ще го записах. Хил, кажи хил. Не, бариерата. Не, бариерата е по-добра. За студия, ако да кажем започва битката, е по-добре да се падне бариера. Ама ако са на малко, защото е по-добре да се падне. Викторе, един съвет. Спри да спамиш абсолютно всички магии. Аз не съм на фул живот. Това май пак трябва да го удреш. Айде, поне стигни повече. Само стига палцата бариера. Yes, бариера. До някъде. Ай, почвам с така и нападам. Аз как си спамя бариера? Ще паднат са бариера, лъкер. О, добре, сега вече падна сякаш бариерата. Так! Няма да е зле, ако започна да влизам на фул хъпа. Добре, сега ще се трепим. Паднат са бариера. Нали? Паднат са бариера. Тук сме 7 на 5. Между другото, наскоро разбрах как се едва и сега си играя с настройките. Сега ще има нещо. 7К почти. Ай, пратите. Айде, сега критни пак 7К. Много искам. Не бе, снеса по-бързо. 55 хил. 106 хил. 106 хил. Защо се? Слава работа. Аре да го ударя, а? Много искаш. Тъпо бариера. Не съм пуснал бариера. Тъпа бариера. Виж бариера, не хил бе, ма умна работа. Колко ти е хела? Деваш му, отрепиш? Додж. Беше възможно, човек. Вай, много е готин още. Бъде. Ти вече се падна щит, нали?